Как сте почуем? Отдавна не сме се виждали с вас. Аз съм Кристиан Лазаров и днес ще играя Geometry Dash. Доста да знаят тази игра, но реших да поиграя, тъй като ме припева и може би ще ви е интересно да гледате как умирам. Музика и това не е но ще поиграм кое ниво е, което съм най-малко. Май съм най-малко. Ще съм най-тежка, най-интересно да видите как умирам. Нещо за да лаги. Може това не трябваше да го маха. Настройките. Да, реклама. Мотално тя. Те хора, както се казват, като не съм забравил, искам да спомена нещо. Влязах си веднъж в YouTube канала, така просто профилактично, и видях, че гледанията ми бяха над 100. Аз естествено се позарат малко. Не, пак логите. Просто да, не искам точно. Както идем. Зарадвах се, после влязах на следващия ден отново, тъй като аз всеки ден казах да се проверя канала. Гледанията бяха... Май гледанията ти беше 90. Бяха намалили, не знам как. Ако някой знае нещо по въпроса, моля да ви пише в коментар. Това исках да кажем. Също може би да ви кажа, че това ще е един от последните клипове, които може би ще снимам. Следващия клип може би ще е след около месец или колко по-малко. Зависи как те са. Просто е лято и не писа много да снимам. Ще ме разберете, вие сте едва ли много хора гледат това. Ще ме разберете колко ще ви да гледате, да снимате клипове и да ходите на плаж. 11%, юпи! Бъга. Докато не съм забравил. Може би пак някой ще кажем, че играем малко на дадена игра и после сменям, но това ми пока да снимам клипове, къде сте по-хубави. Както да искам да ви покажа Minecraft, като китно се от си построих. Ако мога да кажа. Не, кога да е Minecraft? Minecraft Pocket Edition. Най-скапаната Minecraft права на някой за мобилни версия. И аз не знам защо да правя така, защо я съм изтрил как да пилим. И това е малкото фотачка. Пиле. Мрима! Мрима! Мри. Умре. Ето, като гледате и видите малко на... Идем. Така. От тук от тази страна има 3 къщи. Следващите къщи. Следата площад. Крава. Чук. Някакъв паднал. Просто така ми беше да го пустя, не знам. Там имам недовършена постройка, която мисля да я правя затвор. Не знам за... Ако имате по-добра идея за това, кажете ми. Юпи! А това е замъкът и поне ще бъде завършен. Ето това е главният вход, не знаех какво точно да го направя. Това са 4 поли на самия замък. Тук в средата, тази част, ще направя по-голямата постройка, която още не се върши точно. Мисля тя да е така да прилича малко колите от дърво, да е направена и по-остри към върховете. Сега да ви покажа точното устройство на колите.
Не, че има кой знае какво, но просто... Те са нещо като наблюдателница. Не нещо ще постави наблюдателница. Да, забравих съм да се остави, ето излезе тук. Наглеждате, сам. Прасе, какво правят тук те са? Скапани животни. О, добре, не съм го направил много тъпко. Сега ще го поправя малко. Слак. Капа на работа. Айде тук над вратата, защо? Защо съм направил тази простотия? Не знам как ще го правя. Както е това, като те стоя в тази задната стена. Не знам дори какви ще напекнем, което е също. Просто не знам какво да правя. Мрима! Разпожи с това. Мрима, кучко! И ще ти бай кравата ще... Прасьо! Ти ще мреш ли? Те ще го ще убия. Не бегай, бе, не бегай! Ще е бъл майка прасе ще ни бегай. Да ще убие това нещо там. И две кучко. Защо псувам? Както нямам. Пак повторям. Ако имате някакви претенции за игри, които да играя, моля пишете ми на лично... Пишете коментар от името на играта. Аз естествено, ако ми допадне играта, ще проверя играта. Ако ми допадне, просто ще поиграя, ако ми допадне играта, ще снимам на нея. Така ще видите как се... Може би ще ви е интересно да видите аз как се умирам на вашите игри, които вие сте ми задали. Които може би сте големи спектър, но да видите аз как ще се затваря. Видите, че съм пълен... Да се сещам за по... Да видите, че съм пълен кретен в игри. Не ми бива кой знае колко. Но как да не ми пречи да правя такова. Серверите не се задействат, малко им мръсна. Ще спра да шум най-добре. Чуп, не се знае какво прави. Чуп. Не знам хора. Да, ще ви покажа новата простотия на Core Switch. Създателите на Core Switch те му сраха играта. Ако мога така да се изразя. Извинете ми за това. Спра музиката. Те му сраха играта. След направата на такива хубави нива като Shoot, Clean, Spin, Break, направиха тези скапани неща, като Turn Control. Turn, мисля, че го показват няколко видеята си. Сега ще покажа Control. Control се играе по следния начин. Вие не контролирате топчето, контролирате препасите пред него. Всъщност това не е топчето, не знака него. Така се направя пътя. Вие контролирате тези двете. Те се въртят. И всъщност зависи от контролирате препасите. Според това се сменя топчето, какъв цвят се сменя. Според мен е голяма простотия, но това се прави. Не мога да не правя с игрите. Малко неща ще. Епс. Ще го мина. Няма го мина. Мина го, Казвам видео. Работа. Бас, да се пътнала. Тук стои. Това стои първо.
казах, този вид нива на контрол не са кой знае колко трудни, но просто са скучни тъпи. Играта ви взе да става малко. Как да кажа, нелепа, просто играта взе да омръзва. Не знам какво да кажа, това видео няма да е много дълго. До скоро, хора, и не забравяйте да се абонирате.